не, да, оти взимат от място. Убави имаш и чорате и какво, за това са си... Ама това му е скърта, не може да му наредиш. И в културата интелигенция има много просто разлици. Не да смисли, нема да има интересно. Ясно всеково. Насмеяност по добра виска, всекош насмеяност. А там ето припримате ли за 8 мат има? Епа на 8 мат я се кива. За майка ми, за Ремана и поема. За гордостта и господинството и хронология на тази добро този. Това е история. Все, се е кажа. А века, само в 8 мат. Габриела. Габриела Костадинова е организатор. Това си прежде като ние след нещо се попитвам. Има си помощ само за това? Не, сенка на жалебовата карта. 48 страни от Николай. Наплед. Тайна на народ. Машината. Защо ти е машина? И сега другото във раков е изпостана. Го препишам пато в Пласнада. Но е дефендия. Чудам да и диктирам от ти не е все едно. Да гледаш и да се знаеш. А от Бранко има търсеш на интернет. А ви са търсеш? Търсеш. На школата на една книга, защото я някой оригинал ми го украда сега. Невечен, от прекрасни очи и този. Много да не са какво изглежда. Ето си Майя Миня, няма не беше с това? А сега да видиш принцеза. А те друго, освободило се. И не е нормален живот. Не, кога она учи во Беро, концепция. Принцеза. Да, видиш. И се смешка се в школа. О, средното не знам там да се ги. Не, не е по-мален, кога аз не дешкива. И у най-мелите. Гледам ги само. Чекията ли кафе? Ще бува. И сега ми гледам ли. Вики имаш това некоя на кафе. На коя буква е? На М. На Пухма. И сега се стравивам. Не ли се после ли ти кнопа? И сега на М. И сега на Ж. Де? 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 Здравце и здраче. Мая матурънце, аз по-дълъни. Здравци се, после по-такърън. А Игор и здравце. Здравче, не сам се тази цяло здравце. Ви, окей, матурън. Да, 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 да. Матурън. А у нас тук? Тук? Ти сърце да ви парваме. Ангели си много млади. Време за мода да знаеш език. Но всеко е, дете има леки талент. Един трябва да... Само е леки технологи, че ти работи. Ама е важна. Бог поделен да имате една цветра в професорка. Анка е много тесно. Благодаря. Ябълков цвет. Аква, много е тъщо си на мой. Ябълко
въобще тя с блоко безправа. Какво да си го отварят, какво да си го отчинава. И върба, върба, върба. Естерно служил, че е музико, а в Ренесансата Леонардо да Винчи скоро си. Афористски пигменти е музи от жучка от 10-те извадено и кога стави едно е като проблем. Караваджо, къде е починал? И само изток. Не, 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 Караваджо. Олобни бой. Он колко пати е преместван на тук, на он от олобните бой да бива агресия. Караваджо. Отровено с зелен пигмент. Да. Но на парта. Одолу, одолу. Он агресивен. Е, гръз, ама много бъде чистите с цяло. Не да на това друге. И когато го открива, и кадмиум жъта на Ван Гог, това жътото. От и пред това не постои пигмент, защото свети и дава светло само себе като. И Ван Гог неговата визия отма ходи, всички слики с житото, с жъто може да усетиш, светлината може да усетиш. А най-любави ми се на мене, кога видиш сомото е като сомото. Сомото е сомото. Това ще да го станеш. Боите има молски, дурска скала. Дистото и с музиката, фактически мозъкът така ги резонира. Косата е коса. Свилата е свила. Какво го гледаш и се чини да го гледаш за себе. Реализъм. Уметността е пробата, например, я открия 28 милиони години, това е с завръщението на Лениното докато в Шпания някаква пещера. Срушува се от лизнование на земята и се затваря отвор. И сега нодат 90 някаква година. Метри сръпежа от тия пръвите свет, още неандерталец е бил в Европа. Сръпежа с сокер, била сръвена, портокалова, жъта, тия са бити и яглен. И било свето место за них пещерата. Всека карпа е, он го доживал като спиритуално, ако имаш това лав, имаш го живе пред тебе с факел. И Homo sapiens, ние, свето, за тия 28 или 30 000 години, Пикасо, това клази по да, па по Франция. Пикасо. И тази вонята. Он да слази по тази французската пещера, иско така, тази сам пред по-ново време, от 12 000 години. И към нищо не сме ни листи, а къл на човек. В Месопотамия ще има тия отбивоци от метал, тази уметност. Това за начисто, до кой стадиуме. Значи, живота е, знанието е тук, това същество. Надоле толкова искаш да копаш, знание толкова има, нямаш можност за да допреш до дно. Ясни истории на 94 канала, така ще бъдам. Муслиманите били пред нас. Они развива науката, ако е било на християнство, че не мало ни вакцини, ни доктора, нищо не мало. Муслиманите пред нас били. Ами наука има ботаниката, Иран. Иран, они развива ботаника, развива калемени, развива водоводни системи, развива уметност, резбани, изливост. Това е, развива закона, това е най-голямата работа. Дата се вика. Закон ми едно от племенията ни евреи, ни било, кои пред това не е имало закон. Е, после Мойсей го краде. Та работа и създава се Тора. Това се създава, се създава християнството и накрая имаш човешко, човек. Да. Така, главия завода, това го питам, защо Исус Христос и къса на 30 години. А и 10 години, 30 години. Он ражда го и го нема 30 години. После се появява от една човек. И тогава е запада, това право води 40 дена по вкус. Чека да ти кажа, защо? Кой има се да бъде? Да ти трой.
Sí. Narcos, nazis. Pablo, tú te dominas por todo. ¿Qué eran ellos? ¿Tomarco? ¿Tomate? Luca y Iván. Luca es Macedonia. Macedonia es Luca. Prima, Evangelio es para Luca. 32, 39, 30. Luca es Macedonia. Зашо на 30? На 30 години си избрал и да водиш народ. И се. А сега не се чека 30 години. Оти, раждането не е важно. Кръщаването е важно. Десетдена най-добре. Десет кръщаване. Деговерно. Кога идеш по родиностите си, така ли? Така е. 30 години не можеш сега да се чека. Оти 30 години зрел, преда е да я водач, да води. Зрело се. Е после за 3 години Исус Христос се проши дръжване. Аз съм 30. Още малко. А може да води. Още два са от вас. А, защо? Като общината по мой търк. На мен ми е общината долу, но не там като Александър Алчен. Гробо Хърват, знаеш ли какво найдеш? Свети Николе. Това е моят дека, ама. Там е Хърват. Това е. А сега гърците. Хърват Хърват. Генетски има, да, научно има ДНК и изпитува. Нека изпити, че видим какво ще е потекнал. А сега викаш Дроко, тук е по-наме, колко казвам хотел в Александрия не. Тук е Свети Никол. Хърват, ай да речеш наши. Хърват беш. Що ще правя това гърси? Ним го казваме ми. Това фактик. Тая история ми гръците днешни не трябва да посегна. Тая история не е мине, тая европейска история. По генетиката на тия народи имаш от тая кръв. По знанието, по гнозата имаш от тая кръв. Ама ние от Азия на гръците, от Азия. Они и с турците има, бали и ние турците са пред века били той. Генетска куска, така Хитлер, например, го е терал това докажи надзаде от си Германис. То не е долин по логор, ама дадеш кръв и видиш от дека си. Много свет носят неандерталска кръв. Неандерталица не е ще знае. Продължил га портокаловата косми и тие, що са оттам потекна. А знаеш, че ти от Африка на историята от Африка цивилизацията? Та има и други човеци, що не бяха в Кина, там денизианска раса, исто като неандерталец, кроманьонец, хомо сапиенсо и той неандерталец е издух като нас, разуме. Биле по-близко в континенти. От Африка имало сладка вода преко Ерани. Всека до от Африка не е потекло там. Така да дадим. Само зависи под небето. Човекът, например, като сапиенс, от изведено на задена линия с недрави човеки, сме били тие. Оди някъде 2 милиона години. За това време Америките, двете Северна и Южна, не са били склани. Не са се спорили, а Панама, Китилията, Охрани. И Тихи океан с Атлантски океан е имал протоки, била много по-различна климат. Кога се затваря, они луплува ледено долу, се затваря, то се голската струва да не се прави работа там. И луплува ледено, това да замръзна Европа, затова не малко усе, защото се разказвам следо. И живеят доли тук. Не са дали по Америка, они е имало пред това свет или как сега, че се гледа 2000 години, когато се седи в подобно, са могли да помират. Кога има филмове на коя страна си? Тя се отрана по индианците. Що сте се мачели, само
Това беше периферно племе. Сега до днеска ще ги има държави и малко повече племе на народи. Марлон Брандо. Марлон Брандо, знаеш кой беше. В Кум. Това е покалиста сега. Ама по-хубаво глумеше. Марлон Брандо в правата на индианци. Америка кога лада, само са европейците ги изпоколва, а геноцид. Ама аз съм на страна на индианците. Що са те индианците само? Ти ще биде отсудени на смърт. Генетика и генетика. Окей. От Англия. Окей. Или че се обетат, че се отиди там. Още това остане. Америка генетика продава човешки права, например. А вижда ми, до вчера политика не ги признаваше, имаше робове и Степан индианците. Ако Хитлер и Степан някой, колко е убил евреи и все на снега, они имат 10 пати и Степан индианци, че са живят. Денеска в Америка индианците живят в логор, ограден ситуация, резервати, не мога да излазиш, нема, не пешиш самите си. Тук си ги не това има право там, колкото е разсигнен индусивът. И он не продава клетки права. Ама сам си гледаше какви има във филма. Дензел Вашингтон, какво е? Съмно. Кларен Глумер, под него нема. Добър, кога се помена по книгата на Ели, кога носи Библията тебе. И жена му на него била слепа, он носи тази правилата азбука, ще е на Боже. Каква Библия? И му взима, накрая ма преживо и стига там до българския българ. И он знае напълнете и не изрецитира, има казва Библията, като саван. И става интересно да при повреди на мозъка, дали от удар или от глоса, ако стане и ако се има център, езосе, и ако се разсипване, ще стане, после когато направи нова конекция, може или да станеш синдикетиран, или да опали на функционалите. Аз съм медицина, да си нямам връзка. На економиката. Връзка си нямам. Ама, от висока температура, ще ги изпомагам това. Връзка си нямам. Може. Но не е все може да се върши. Е, се родека съм измаяло, една поти се врача вида. Седум да се история напиша роман, върста напиша. Ама нещо ми е викало, поти може да се върши вида. Е, гледаш пред сега. Индия. Старен. Изкуството на живота. Ама връзка си не е някаква медицина. Нямам си пойма. Благо пойма не е. Ушето с всеки 5 години губи по някои 10 децибели, не знам. Не, нещо ще се. Отлично, аз сега като 30 години, това ще сам го слушам на 20 години, няма шанса да чува. На 40 години няма да слушам. Не, на 9 години ми е вече ушето. Я не здраво няма. И ако дела ходила страна, не можем да тръгнем. И сега имам да може да на темата манен. Също си е от това лево тума. От това е и така, че ти биде нагоре, да бъде ама на сърце кино. И видо се на малко колко иде. Я съм порадил. Я съм надалеко, за близко имам своите. Светски заговор. Та само нема шумови. Росшилдови. Еврей. Ти е държава цела време. Още ти е пари с капитализъм и това пари. А. Имаш пари, имаш също. Марс бил мъртви за никъде. Енгел имал за посредност капитал, ако напиша.
знаят они, он вработен и без съжени дроби. Он обиску, скотко пишва тъпка. Наш пингер. Светски заговор, па тук шуда. Шуда има, аз не маш лечи. Това е човешко. Не знаете да работите? Да. Молим? На компютър, да? До дека бех на работа. Не. От ти мора. Не ме интересира ни компютър, ни мобил, нищо. Само пише. Само фиксен. Сето па е 2019. Я добре, што основниш ти спрата, што е да... Орвел, Джордж Орвел, има филм, книгата, не знам къде ще. И там има общество и контролирано като. Росшилдови и Рокфелери. А на Росшилдови са империи. Ен Рей. Со сите влади. Предвидували войни. Росшилдови и Рей. Не ли умите до нещо? Росшилдове и Рей. Наполеон. Бонапарта. Знаме кога ще се они да западне. Александър, колко сте струени от ми, от Рочудови, срок те режиште в Америка, евреи. Ама тие се, Рочудови се посад. Цел свет го гладят. Цел свет. Но Кирия не отбива серия Попович с Рочудова облигация. Я знаю, что я сам читал. Влад Цинцар. Да, что такое вика? Ано, много скажу. Айде да га визитуем, то много коштує. Силбил я не, аде много коштує. Ако се обеси, то треба пари. Само парите. Не знам колко пари имам, шо важен и шо имам. Еврейски Бог е мърченец. Вистински Господ е долар, еврейски. А знаеш има на долара, дявол колко? Светски заговор. Не, жалост, това е символ потекна, че отпред това, но не го взима. Триаголник, осъл. Това е видливото. Сега, що може да видим. Не, ден долар. Пов господаря на пръстените, не, Саурон, он може да види се. Никога чита го по тази пръстен. А знаеш, от шо го заводих? Ранолетни това ти от Бранко Чопиш. Това чита го. И ти ми бираш с очкаля. Свия господя къв. Чите дадо? С мен. По това го зарази и кажа. И по обето, когато беше читаш. На шаш читаш. Я със къбачи. Я най-дам сошо. По-рано аз читах много, ама не сам читал, може 10 години. Заворих да читам. От има документарки. Ма Джек Лондон, Мартин Иден, читал на до дека се борел за живот, борбата е интерес. Вече кога престанал, он бил много и съм да бил. Нема интерес на вече. И му сега съм си с родна средства, он може да ясна. Моя Африка, то не е Африка. Там он наясно задесло, удара му брода по такви контейнери, почна да носи на север, на Сефов по-студен. И накрая запалва яхтата, от минат на оди някаква рута там, ще минат ти транспортери. Запалва яхтата, за да го видят. А по коне, къде да се му съди? Кой? Роден Сефов. Ти обиваш. Не го пада. Аз сам съм. Робърт Сребетов, Сваша, е много да те.
Работата за мястото на край много филмове, за да, за да знаеш да ще... Шеф от Мерконите, Исто. Я съм начитала тази книга и се мога гледай. Робер Фредфорд, Моя Африка по Мерил Стрип. Може да поли ястата и това го отмина, брозо и се хвърли, почва да тони надолу. Като гори отгоре ястата, не, не беше ястата, да това беше такова, консулашки някой гумен, някой чанец, такова запали и просто на водата и он тони, как предава. И от една гледа светло, те изпаднали чанец, само ти айде, рикне с него. Гледали текст на Байнер, гледа тим, посвечка на Байнер. Гледали текст на Байнер, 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 на Байнер. Ама Грегори Пек, празник отворим, Боже Пърта. Това ще бъде купува концерти, може да има 500 нагоре, оригинални по 500 000 гласа. Сериозната музика съм, някога не питам. Аз сега пишам да ме питам. Сега, върхте, наша филхармония, кога дойдо мина, значи филхармония побегна. Има каквото ванна, да припати, ама все изкусно не мога да има. Вие ли ти е Лаутер? Това е много. Убавият син Дунав. Лаутер. Йозеф Штраус, по-младият Йозеф Штраус. Татко по Йохан, по-младият е синът и Йозеф. Йохан Штраус, по-младият Йозеф Штраус. Виена. Моцар, по-младият. Да. Виена. Ахте. Дали е кайма кофи? Дойде. Окото. От друга, на X фактор. Даниел Каймакор. Кое е да се прави? Не знам, не знам, да ви видим. И е по него, то е, Женко Симович, не ще за Симови он не спишно. Каймак, Каймак, Каймакски. Ти се кави кики. Она вика кретина, ако знала па да, да че сгъпи удък. Старал се на тема. Кайна Коструга. Е, вече че видиш. Къде не предава на него. Некъде 10 години телевизор не е гледал. Поставих от милицията ми забрания, не има телевизор в нея. Форма така, много си ще бъде. Пропаганда. Ама, знаеш ли, на пустите сериал има вици на все. На нещайки. Мати, мати, кара дай. На нещайки се. Мати, колко бе. На нещайки се все, перчат. Судината на пат мъжу мука да се подобнал. А, так ли има и тук. Те иска да видим. Колко нормално е. Они вършат пропаганда и ти накарва на начин на размислование, на место да, да го гледаш това на телевизор, трябва да гледаш. Това е живот, ти работи, че си гледаш, не мора да ги гледаш на телепотурство. От един налага, например, жените гледат там ока на турската серия, това го вара това и това се дешава и се гледа. Това ти е опиум, това ти взима време, ти ти е проси, за това време напред торта, но за мизъм и спорта граждане, ако има по-дълно. А,
Малечка панеля с пагледаше. Не знам. Там Андри. Огнови на любовта. Какво ти е тизоли на малечка панеля? Огнови на любовта, ама най-близко се до Бога ти е. Най-близко се до Бога. Най-близко. Индоевропската раса. Не даше арчана, каква коса има? Каква е бела? Каква цигара? Най-добрите. Анан Сарпанджи, я ви казвам. Прекрасно бяха венецуелски, нека спаси. Е, ти е на Игрено. По цигара чувате. Не може некой да ме преправи от онова, що съм. Белува, медиума е дужен да шири култура и да шири едукация е дужен. И аз ако имам, например, написано нещо, нека бида аз, например, може да пропагирам като култура, немаш и медиум и нищо. Сабина Айрова, учиха, прави от наши, за амбасадър, сега в величен стенят идва, Сабина Айрова. Учиха, и преквата. Това е пропаганда само с тия серии. Никой не може да ме предвене на домашко. Не съм сияла. Само нещо по-очно, от лошото по-очно, трябва да изсадиш. Кери, грешът и там му е тетка, не му е сестра. Мора ли сината да му е каже? Мора, майка му. Писмо. Ама вика, че ме намръз. А твоя другата вика, вие имате много силна въз, нека ме намръзи и отдалеко да ги гледам само срещни въз. Керин и Патнаги. Нека ме намръзи, само нека се срещи и отдалеко да ги гледам. Отине моя кажа на стола. А морам вика да му я кажам, не можам. Пред него с очи дизе. Он я пита Фатма Джуз, защо е загрижа? Она не иска да му каже ми, много се грижи за тебе, тебе знаеш. Част ще му каже, истината писма, кога е гледан. Емоционални операции на този психолог. Телевизорът е най-светлото место долу, където он ти врачи. Добре, аз съвсем не гледам нищо. Не би се това гледаш, он кога е да огледаш ти отделуваш. Майка Мария. Това е работа. Омазваш. Ага, ви, какво ли сте има? А тая дома и вика, каква не обиш? Уху. А тая вижу, она е добита.